Здравейте, днес играем по Revenge, втора част. Миналата част не бяхме говорили, защото забравихме да включим микрофона. Да. Да. Кола е. Ти глух ли си, бе? Твоя брат Иван ще играе ли? Айде. Тука за двама човека. Тука. Ицо! А, добре. Защото ти там си. И почваме. Сега имаме такъв пул. Типу. Значи. Ой, значи хот-дог. Чакай малко. Той, какво си мислиш? Той е лайно. Стой! Дай ми пул! Дай ми пул! Дай ми! Искам да му направя нещо! Изчакай! Чакай! Чакай малко, бе! Исках да го... Чакай! Ето е ръка! Дай ми това! Нати! Къде вкара? Има балонче отзад. Натискай леглото. Интеракт. Трябва лампите да изгасиме. Сега ни идва... Сега ни... Пулита! Виж, той си вече си има сестра. Ицо, аз ще търся някакви тайни вещи. Чакай. Къде е хранилната? Брат, да, се чуди къде е хранилната. Абе, дай вече. Аз ще събирам лайната. Дай ми пул! Дай ми пул! Пул се е наял! Дай ми пул! Ще го сложа в кинефа!
може на туалет. Трябва да отидем да купиме продукти. И сега ще видиме къде е Пулита. Що е още по-дебела? Кажи къде е Пулита, иска да спи. Виж, изгаси лампите и го служи да спи. Да, учи. О, ти супер, гарам много повече. И сега, не го взимай Пу, не го взимай Пу. Толкова е дебел, аз много. Ама не го взимай, дай ми го. Виж къде, ама пусни го бе. Отивам бе, сложи тук. Служи го да не гледа. И мене. О, не. Сега трябва... Виж, знаеш ли как се слага и се маха това? Има едно такова... Виж, добре, ябълката обаче трябва да... Виж, натисни табъл и ти се маха това. Знам това. Сега трябва да намерим някакси плодове. Намери! И аз. Аки. Ти сам... Ти не знаеш. Едното ще другото. Къде е? Другото в кенефа. То свърши. Go to bed. To bedroom. Всякъде. Опа, аз се тиснах в банята. Е тук, където има ЗЗЗ. Да, аз знам, че там трябва. Ексит. Сега можем да ходим, чакай. Внимавай. Сега тук пак камера. Чакай, не отваряй. Бягай, Ицо, бягай, той се ни гони. Беше видеото. Нали, Ицо?